Какво бихте направили ако? Част 3 от 10. Какво бихте направили, ако служител поиска всички задачи и инструкции да му бъдат изпращани писмено? Каква би била първата ви мисъл? Нали вече го обясних, защо трябва и да го пиша? Той не взема ли бележки, докато говорим? Но може ли да погледнем нещата и от друга гледна точка? На някои хора устните инструкции не са достатъчно. Не защото не слушат, а защото обработват информацията по различен начин. Когато задачите са описани писмено, те могат да се върнат към тях, да ги подредят и да намалят риска от недоразумения или пропуски. Това не е знак за липса на компетентност. Понякога една писмена инструкция е разумно приспособяване, което подобрява качеството на работа не само за един служител, а за целия екип. А вие как бихте реагирали? Ако имате въпроси, свързани с приобщаващо наемане, разумни приспособявания или изграждането на по-инклюзивно работно място, пишете ми ND на лично съобщение.